Nu mă ajut, fete! Taca! Vă dar un zucor și sprite ciudesno! Năsați demonstrația! И за бъде, че продължавам това така, жалко, че не се забраха всичките, но другия път. Това е един пус. Сега да ти се пукаме, че сме спечели. Разбира се. Така, значи, това беше за днес. Ще ги кача тези неща в Facebook клип, защото да се видите как си изиграли. Беше всичко добре, тези може да видите малко по-силна писта. Но другите играхте хубаво, мен ми хареса, имаше хубави ритници. И тренировка ще имаме в понеделник от 10 часа. Тук. Вие сте почивка, така че в понеделник от 10. Това е всичко. Пак изказвам благодарност и много добре. Това е. Видяхте, че публиката ви хареса и изиграхте най-добре всичко, което ще видите по-добре. Това е. Нещо ще кажете ли? Не, не. Поредаме си където. Мерси. Ще правим лагер на морето. Документи на вас съм дава. Да. А на вас съм дава ли съм документи? И остави ги сте. Те не съм, нали? Добре, колко ще дам? Ти не ме трябва да си дам. Добре.